Здравейте, аз съм Shadowhex и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ще видите едно доста интересно сумо, което беше част от последният ми стрим. Ако се чудите къде стримвам, то това е в Twitch, линк към каналът ми, там ще може да откриете то в описанието. На живо съм всяка сряда, петък и неделя. Също така, ако се нуждаете от компютърни компоненти, може да пазарувате от Ardes с промокода PACTA за 3% отстъпка, а линк към техният сайт ще може да откриете то в описанието. И сега, приятно гледане! Окей, 3, 2, 1, let's go! Сумо с мините. Трябва да фокусираме кадеца, знаете. Той е любимият ми човек, който винаги трябва да е мъртъв. The Forest скоро не съм играл. Абе, защо ние сме с такива тояги? Тачо умря. И то без да направи нищо. Аз опитвам да преследвам монстъра. Я не ми пипай. Крадец е опасен. Ще ви откадне живота, без да разберете. Ай сега обаче аз ще опитам да откадна него. Не. Дръж се количка! Дръж се количка, боже мой! Мисля, че ще спечелим. 3, 2, 1. Yes! Браво на прото. Така, втори рунд, този път ще се постарая да не се бутам с толкова много хора, защото видяхте какво стана. Let's go! Кой да фокусирам? Фиренцето или крадеца? Така, тези челни сблъсъци са много опасни. Давай, давай, айде! Господин крадец! Тук що сигурно си щупи клавиатурата от яд. Опа, не настрани, не настрани. Про, давай. Трябва един по един всичките да ги блъскаме. С отборниците се блъснаха. Чакайте, Алексчо! А така, обърнете го тежко! Давайте, давайте, давайте! Вдигнах го! Можем ли да го изхвърлим? Ей! Окей! Към края е. Спаси се! За жалост не успях да го изблъскам. Нищо да е. Ще се справим. Четирима на двама сме. Само да внимаваме, защото видяхте какво направиха те. Ау! Този обаче леко се и телепортва. Фиренце! Разминахме се с тебе. Кой си? Алексчо! Ела тук, приятелче. Здрасти, здрасти! What? Какво беше това, бе? Абе, този да не е джедай! Айде, хвайра и схвърча. Обаче Алексчо много готино се телепортира. Смекът на Шади учи на всичко. Чакай, про, чакай. Мой си! Ела тук, ела. Блъскай, блъскай, блъскай! Измъкна се. Твърде дълго оцеля! Дайте да му слагаме края. Точно така в ъгъла. Блъскайте настрани. Блъскайте го настрани, аз го държа. Алексчо плюс 200 пинг. Да. Засилете се така, няма да направите нищо без засилка. А така, това му трябваше. Тежък удар и втора победа за нашия отбор. Ето го. Не, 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 не. Възкръсни количка, моля ти се. О, боже мой. Леле, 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 леле. Тук много тежко оцелях. Помощ, помощ. Ами, след това брутално оцеляване нямаше какво да направя. Започваме. Те са се наговорили да ни блъскат и да фокусират по един човек. Какво показваш, среден пръст, бей? Крадеца го нокнаха, супер. Този среден пръст ще съжаляваш за него, монстъре.
Продължаваш? Ама я ще го изкарам. Ето, ето. Чакайте да се види. Къде си? Вземи го. Само че аз съм с ръкавици. Защо бе? Прибери си тъпия пръст вътре. Мале, ако имах един нож, щях да ти го откъсна. Така, аз идвам обаче. Не! Алекс, чу. Ти си с много тежка кола, браво, файере. Хубаво се блъсна. Гледай как ме фокусират тези гадини, бе. Гледай как ме фокусират само. Давай, давай, давай. Давай, набивай го. Браво, хлапак, само така. Само така. Само така. Не, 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 колички, колички, колички. Не! Ако не ме бяха обърнали по капак, нямаше да умра. Само че с мен и монстъра умря, което е добре. Започваме, може би последен рунд, ако спечелим. 3, 2, 1. Така. Внимавайте, че виждате как фокусират хората. Някой се засили зад мен! Ах ти крадец, мръсен! Добре. Да видим какво ще се случи този път. И ще гледам да седя по-далеч от всички, тъй като няма човек, който да не иска да ме блъсне. Оу, моят добър приятел Файера. Току-що загина. А сега, тежко искам да си го върна на този човек. Айде, крадец, пътувай! Айде, гледайте само как ще умре. Дрън! Мач уинър! Еха, беше много тежко сумо. Ако ви е харесало, не забравяйте тежко да натиснете лайк бутона. Също така да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!